До сега в Survivor. Скандалите в Нага доведоха до поредна загуба. Разцеплението сред новобранците изглежда непреодолимо. Мене ми трябва, ако си тръгна, поне ще разбия главата. Защото ти като се отидеш си спъдиш същия букук. След драматичния сблъсък на титаните, Занев отстрани Марчо от играта и спечели своята пета поредна победа. Кое племе ще победи в решаващата игра за неприкосновеност днес? Пета победа, най-трудната игра. Днес научих, че ако не се предавам и продължавам със същия дух, имам огромен шанс да стигна до края. Спокойно мога да се кръсти не острова на Прокудения, ами острова на Занев. Голямата ми цел е да стигна до обединението. В момента, в който Нага ме отлъчиха, от този момент аз вече бях от Гаруда. И вероятно си мисля, че реда е след Деси и това държи спокойно към момента. Ако Финдо оцени високо взаимоотношенията си с Деси към момента, това ще обърка плановете на Ива. Има го като вариант Деси да играе някаква игра с Финдо и Смитко, но това пак времето ще покаже. Нито мога да кажа със сигурност дали има или няма. Деси е хубаво момиче, пасна тук на племето и мисля, че отдели точно като бяхме си говорихме, че е много по-ценна от предходните две, които напуснаха племето, за Силвия и за Райца. Моите отношения с Деси, аз изпитвам нескрита симпатия към нея. Тя ми хареса от първия ден, в който се появи тук. Направи ми впечатление, че не е тъпа. Очаквах да е и малко се разочаровах. Освен това не е мързелива. Очаквах да е. Малко се очаровах. Със сигурност ще е добре за мен, ако се държат за тях двамата. Не е тайна, че тук вече има двама ухажьори в лицето на Митко и на Финдо. Аз вече споменах, че са като малки дечица и тичат по нея, като все едно не са виждали жена. И тя се опитва да ги омагьосва и мисля, че успява на този етап, което не е добре. Тя така контактува, така флиртува с тех, че те започнаха да идват да споделят с мен, едва ли не, ние на нея може да имаме 100% доверие. Знам към кой наистина да се прикрепя и на кой да мога да вярвам. Аз не видях за тази игра. И аз. Играта е една. И се казва Survivor. Всъщност ние с Ваня, с Крум се надушихме още първите 2-3 дни, че
Лично за Ваня мога да кажа, че е човек, който разсъждава по много близък по моя начин. И още в началото с него си направихме стратегия как да обърнем играта в един момент. Много, да. Не като се свалят картите на масата и има пълно облегчение. Аз изгубих желание да игра. Не желая да игра с теб. Те сега седят вътре, ние сме вън. До вечер ще готвим отделно. Техен избор. Цирк. Два пъти направи. Пълен цирк на детската градина. Тази е точно психологическа игра. Изкарай ги всички извън нерви, да се потрошат нервите, да откачат. И готово. За мене поне, на мене ми се получава. Ти си в този филм, да. Ние допуснахме Деси Марш да замина, защото друг човек от нашия приближен кръг се оказа, че най-голям лицемер в играта, дето обвиняха Марчо, че е лицемер. Ваня се оказа 10 пъти по-голям такъв. Защото се оказа, че Ваня през цялото време играе отбойна игра. Аз владея нещата в момента. Нага предстои дуел. Победителят с него ще получи правото на допълнителен глас на следващия ви временен съвет. Изберете двама. Айде, Агонците прави се. Тръгваме семейство Агонцеви. Аз мисля, че още в началото разбрахме всички да се изредат. Да, ти го предложи. Точно ти беше човек, който го предложи да се изредуваме всички да изиграят. Да. То е ясно, че Крум ще ходи. Там е. Колко искаш от тези? Защо да е ясно, че Крум ще ходи? Това кой го решава? Йорданки. Аз съм ходил вече два пъти като придружител. Време е да играя. Ние с Марчо Мен ако не слушате внимателно... Ти пък себе си се подценяваш и не си ходил един път, не е моя работа. Аз не се подценявам. Еми отиди тогава, играй, бе. Ще игра, ако искам. Еми окей. Изкажи пръчка. Изкажи пръчка, разбираш. Шепна пръчка. На мен не ми помогна, аз не играх, така че... Види, чао, Маш. Айде, успей. Айде, успей, Диана. Дамяна, Круме, семейство Агонцеви, здравейте. Радвам се най-после да ви посрещна тук, вас двамата. Време беше. Време беше, ние не сме се появявали, защото не сме драпали за те два гласа. Чувстваме се спокойни в племето. А сега вече задрапахте. Сега вече решихме да си кажем думата, че не сме идвали, е наше право да дойдем един. Добре. Агонцеви, Дамяна, Крум, с предстоящото изпитание един от вас ще спечели гривната за 2 гласа. Това означава, че победителят ще получи правото на допълнителен глас на съвета на неговото племе. Важно предимство, което може да преобърне стратегията на гласуване. Ето какво ви предстои. Разполагате с въжета и двойки символи, които трябва да свършите с тях. При сигнал за начало запомнете първата двойка символи. Вземете въжетата и ги пренесете през тънка греда. Използвайте дървените съндъци, за да стигнете до оградения пясъчен кръг. Влезте в него, намерете двойките символи и ги свържете с въжетата. Там, където двете въжета се пресичат, е заровен ключ. Открийте го и се върнете с него по обратния път, за да получите координатите на следващия ключ. С последните координати ще откриете флаг. Вземете го и се върнете на платформата. Гривната за 2 гласа ще спечели този, който първи докосне своята платформа с флагче в ръка. Освен гривната, победители ще занесе в племето течен шоколад и бисквитки. Вече знаете какво ви очаква. Време е да определите участниците в това изпитание. Първо Дамяна и Крум. Еми, мен ми си играе. Много добре знаеш, че ми си играе. Аз съм дошъл за това. Всички сме дошли. Да. Аз искам да играя. Редното е... Първо имаш проблеми с ръцете, помисли това за няма това. значение, 2 пъти съм защото е публика. важно. Еми, аз не съм идвала. Да, ма логиката аз пуснах. Еми, аз няма да играя по логика, Круме, играем и си. Еми, ето така. Агонце, виждам, че там има забавяне. При вас какво е положението?
Ясно ли е кой ще играе? Аз. Крум ще играе. Не, няма да играе Крум. Добре, бе, Няма да играе тегля Крум. череби. Ето, къста клечка е то, който няма да играе. Къста не играе. Да? Добре, айде. Дългата играе. Къста не играе. Значи Дамяна няма да играе, Крум ще играе срещу Антон. Добре. Круме, Антоне, готови ли сте? Да. 3, 2, 1, старт! Бе, по-добре го носи, бе. Още го натъркаля и тогава чак. Да видим кой първи Още малко. ще достигне до... Антоне, върни се! Круме, върни се и ти падна бързо. Давай, Гонцев, Спазите правилата, браво, Антоне! Ето, че Антон взе преднина. Ето, че се справи и Крум. Браво, Круме! Какво правиш, Круме? Какво да взема? Антоне, върни се! Какво правиш, Круме? Нали трябва да взема символи? Какви символи да вземеш? Гледай ги! Круме! Аха! Ръцете настрани и двете. Браво, Гонцев, браво! Невероятен проблем при Крум. Просто думи нямам. И аз, Влади. Хайде. Бавно и постепенно купчетата се търкалят. Скача, така, скача. Скачай, бе! Скачай. Аре, бе, Круме, бе. Дейте се малко, бе. Добре. Айде. Никой не се плени, защото... Круме, просто те гледам и се чуда какво правиш. Той ги видял символите, така ли? Да, той вижда Това е първите два. смайващо. Като се преплетат, намира ключ, изравяш го, включваш следващото и виж следващите два. Айде, тичай. Внимавай, въже имаш пред тебе, бе. Ма всичките, само жълтите, нали? Не, никой не ти е казал такова нещо, Антон. Търси, няма жълто, няма синьо, бе. Хора, вие добре ли сте? Казахте, че ви е ясно абсолютно всичко при правилата. Ниско долу да ги връзваме. Еми, нали 2 по 2? Да, 2 по 2. Ти с какво си вържи следващите два символа? Искам да те попитам тебе, Круме. Чакай. С какво ти си вържи следващите два символа? Прав си. Помни какво прави Круме. Антон вече рови за своят първи ключ. А Крума, ти какво правиш там? Просто не мога да разбера. Няма как с едно въже да вържиш 4 символа. Само това мога да ти подскажа. Това беше моята игра. Аре, сега като се натискаш. Да пак колени как Айде, бе. Какво се отказваш, не робиш, бе? Антон вече намери своя първи ключ. Хвърля ги по-настрани големи крачки, можеш. А Крум... Аз нямам коментар. Давай. Имам на ще си го запазвам. Круме в момента опоручаваш играта. Не мога да разбера защо твоето въже минава през 2 или 3 стълба. Нещо не съм разбрал. Наистина това изобщо не мога да го схвана. С каква логика го правиш, кажи? Не имам къща и лула, трябва да слея символите с въжетата. Къщата с лулата. Не, къща с къща, лула с лула. Добре, какво правиш в момента? Антон вече развръзва своя първи ключ. Ми подсказвай нещо. Той рови. Рови, трябва да какво да подскажа. А ти откъде знаеш, че точно там е този ключ? Какво развърш драка? Любопитно ми, откъде знаеш, че там е твоят ключ? Тук имам едно пресичане на въжетата, но дали съм прав? На кои въжета, Круме? Малумник. Ти имаш и въжета, ти имаш едно въже. Запомни хубаво. Круме, нещо не ти ли хрумва, че си забравил? Не ти ли хрумва, че си забравил? Не изключих, не мога да се сета. Не ти... Малумник. Аз просто ще гледам и ще се забавлявам. Круме, ще те излезе прякор картицата. Не знам защо, просто ровиш в този кръг. При положение, че ти не знаеш къде е твоето място. Дето съм ровичка отстрани. Ако Дамяна реши да ти подскаже, аз повече няма да говоря. Трябва да свършиш едното въже
двете части. С другото уважение, другите две картинки. Къде те преплетат копаеш? Кое е сложното? Круме, ти колко въжета донесе? Едно. Айде, взимай си двете въжета. Връщате бързо са. Тази игра се оказа огромна хапка за вас. Пак ме яд, бе, бата. Това е моята игра, бе. Ей, малумник, просто некадърен пак. Много съм прост. Със сигурност това ще бъде най-нелепата игра в Survivor. Намери ли? Не забравих другите! Кои други забрави, бе? Ти от ли си, бе? Елемента ли забрави? Ако тази игра не бъде завършена, тази игра ще се рестартира и на ваше място ще влязат жените, защото това наистина е позор за Survivor. Направо не знам какво правите наистина тук в момента. Антон е цели в твоето въже, Круме. Това е страшно. Агонцев, айде де! Айде, Край. Антоне, Круме, край. Това не са ти символите, бе! Не са ти символите това нещо! Цел окоп направим! Край. Антоне, Круме, край. И така, поради несправяне с играта и невъзможност тя да бъде завършена от Крум и Агонцев, изпитанието ще бъде подновено с другите двама, на които племето е гласувало доверие. Дамяна и Диана. Момичета, готови ли сте? Да. Добре. 3, 2, 1, старт! Надяваме се, момичета, вече да гледаме игра. Един до друг, бе, Дидо. Един до друг. Диана е малко по-бърза, малко по-бърза от Дамяна. Не пред него. Браво, Диана, справя се чудесно. И така, Диана вече е на гредата. Върни се от началото на гредата. По-спокойно, по-спокойно. Добре, Диана! Диана първа ще види своите символи. На врата! Добре, Диана вече се връща. Дамяна също тръгна по гредата, да видиме. Дамяна, върни се. Диана, върни се. Спокойно, Дидо, спокойно, спокойно. Върни се. Айде, биля тази греда, бе! По-спокойно! По-спокойно, по-спокойно. Ето, че Дамяна успя да навакса. И отново двете са почти равни. Не. Този път... Върни се, Диана. Съжалявам. Не. Един от най-трудните елементи е този. С балансирането. Браво,
Браво, Диана! Хайде, Дидо, Диана вече върху купчетата си. Давай! Хайде сега да видим какво ще направи. Дамяна, точно така! Хайде, Дидо, давай, Дидо! Изглеждаше много приятно. Абе, върти ги едно до друго, Дидо, едно до друго, бе! Купчетата са доста тежки. Диана, майче има леко предимство пред Дамяна. Не ги слага едно пред друго, бе, Дидо. Отстрани ги дръж, бе. Скачай зад линията, айде. Браво! Диана е първа. Дамяна обаче и тя прелетя. По-ниско ги Първи слагай. двойки символи вече са свързани. Не ги бръсвай толкова, е. Гледай, трябва да пресечеш въжето. Дамяна вече започна да търси първата турбичка с ключ. Момичета, пазете си силите. Добре. Добре. Дамяна вече е с първата си турбичка. Добре, момичета, всичко е по правилата в момента. Въжето на Диана се заплете. Браво, дами. Не знам какво стана. Давай. Да, тя откри съвсем друга тактика, която също е възможна. Спокойно. Тя започва също да копае. На широко копай, на широко. На широко, бе, на широко копай, бе. Дамяна вече почти на края. Но трябва да е много добре опънат кръста. Въжето, който образува кръста, трябва да е добре опънат. Дамяна вече отключи втория символ. Дамяна намери добър начин да балансира в гредата. Какво се случи тук? Тази тутка къде изкопа, бе? Диана, може би не са ти добре опънати въжетата. Давай, дами, имаш време. Да не си направила грешка с символите. Провери го и това, Диана. Не, всичко е точно. Сигурно ли, че това са символите, бе? Да. Дамяна вече опъна и двете въжета. Айде, дами. Ето, браво. Намери я. Това не са ти символите, бе! Не са ти символите, това нещо! Цяло окоп направим! Е, там първо копах. И там съм копала год. Диана, между къща и Рапан има голяма разлика. Ема първо тук копах. Ело къде, няма нищо. Погледни къде ти е Къде дупката. си объркала символите? Не, тук беше. Абе, там, защото си объркала символите, ма! Дамян току-що отвори третата двойка символи. Дамяна вече усвои преминаването върху гредата. Диана, все още имаш големи шансове. Ти си физически по-силната. Умората също е голям фактор в тази игра. Не знам дали Дамяна ще издържи. Давай, дами, бавно и постепенно. Дамяна също вече е в пясъчния кръг. Диана отключи втората двойка символи. Айде, дами! Дамяна вече се връща с третия ключ. Не знам дали ще стигнат силите на Дамяна. Дамяна, добре ли си? Да, уморена съм. Добре.
Не го връзвай толкова, бе, не го връзвай, бе. После трябва да го развързваш, бе. Браво! Дамяна вече се връща с последните символи, които са в главата й. Може би на Дамяна тактиката с въжетата е много по-добра. Диана се връща с втората си турбичка. Е изключително уморително изпитание. А Гонцев, няма ли да подкрепиш Диана? За какво? Нищо не се знае. Айде, дами! При Дамяна се появи проблем. Ето, че за Диана се отвори възможност да навакса. Появи се малък проблем. При Дамяна не знам голям ли е, малък ли е, все още не гадаеме. Така. Не, открия. Умората вече е много голяма при Дамяна. Дали ще изстигнат силите на Дамяна? Добре, Дамяна. Браво! Сега Дамяна ще отвори последната двойка символи. Диана е вече на предпоследните символи и в момента ги гледа. На вас трябва ли ви това гривна иначе? Не. Дамяна пак има малко затруднение. Ето, че взе флагчето. Не се напой, не се напой. Не се напой. Остава само да мине по финалната права. Добре, Дамяна. Вече си към края. Последни метри за Дамяна. Край, победител е Дамяна! Айде! Аз не мога пляскам с тия ръка. И така, победител в този драматичен сблъсък е Дамяна. Дамяна, гривната за 2 гласа е за теб. Тази гривна ти дава право на допълнителен глас на съвета на твоето племе. Получавате и течен шоколад с бисквитите. Заповядай. Благодаря. А Гонцеви, вие загубихте. Приберете си в лагера и се гответе за нова битка, дано в нея имате повече късмет. Тръгвайте. Много съм доволна как играх. Явно съдбата е на наш страна. Нашия имки преди си Явор и Надя, тъй като Крум изтегли клещата да играе. Много съм щастлива, че не успя да се справи, играта се спря. И играх аз. Взех тая гривна, взехме и шоколадче. По-хубаво така стана, че Дамяна взе 2 гласа, за да може по някакъв начин да се създаде напрежение в племето. Във всяко едно племе, когато има напрежение, има и неразбирателство. А има ли неразбирателство, то се вижда и в самите игри, че те губят. Крум взема.
Нищо не мога да разбера. Не се вижда нищо. Или Дамян? Това като пача. Май за гривна Дами. Дами има гривна според. Моля, как се скепа, ако е нацепила донци? Спорвана игра е било, щом толкова се... Сега стане интересно. Сега играта започва. Се надявахме да победим. Паднахме отново. Това беше най-силната игра и двамата играхме до припадък. Дамяна и кой? Двамата играхме. Дамяна. Както си мислите. Дамяна, да. Играта е много сложна. Това беше най-сложната до сега. А тато Яшка си я заври някъде, защото той вика, не разбрах ли, че тато Яшка ви носи ложка Кой смет. това вика? Владо, защо мъкните? Мази дам, ако не ги биете на играта, ги биете на бой. Те Круми и Дамяна, какво да ги бие? Много. На бисквитки шоколад. Просто си говори. Да, бе, верно ли? Сериозно ли бе, хора? Леле, браво на вас. Слушайте сега. Кажете за играта. Слушайте сега. Всички история. Ама кажете, ужасно тежка. Играта беше ужасно тежка. Хем силва, хем с мозък, хем с някакви заровени в пясъка турби. Чакайте, Да, чакайте. И ми дай да вземи. И се умотахме. Ти ще кажеш кое ще... Стига да хора. Моля ви. И как сме чакали? Стига хора, аре Ти ме разрешава да ти говоря. Аз нищо съм ти казал на тебе. Стига да хора. Ще крачат стрима, устремени по изненадващи терени. Възможно е да ги събори с трясък, трупичка, заредена с пясък. Значи аз се надявам да ни разберете на стримата. Нито един от нас няма да прави бойкот или някакви такива неща за игрите и така нататък. Няма да правите. Просто аз наистина се опитах да съм като мост. Така да се каже, обаче просто вчера ми дойде в много и наистина предпочитам да ми мине и да бъде... Не, Йори, извиняй, ма така няма да стане. Нека да играем хубаво. Не, викам, че стига сме повтаряли едно и също. Кой е мост, кой е спотява племето. Добре, няма значение, нека да си говорим. Дай да не се караме. Останалите 4-5 човека може да е интересно това, което казва тя. Абе, като гледам на никой не не ти е интересно, стане и кой е в гората. Ти замълчи. Че като говориш, май много не мислиш. Така няма да стане. Точно така няма да стане. Нека да не се обиждаме. После ще ти кажа. Да играем заедно в играта, да сме максимално единни, колкото ни е възможно. Защото си много умен. Явор не беше готов психически. Може да не е нарочно, обаче психически не е в състояние да играе. Надежда също не е в състояние да играе. Дамяна също. Дамяна малко по-добре от двамата, но и тримата не са в състояние за игрите. Така че не знам днес как ще бием. Нага, Гаруда, здравейте! Здрасти, Влади! Предстои изпитание за неприкосновеност на племето. Преди това, Гаруда ще вземат от тема. Тотемът отново трябва да бъде спечелен. Ето какво предстои. В днешното изпитание 5 от всяко племе трябва да балансират върху тънка греда, за да стигнат до мрежата в края на терена. Задачата на останалите двама е да попречат на противника да премине през препятствията. Това ще става с чували. Използвайте ги, за да затрудните максимално балансьорите. Когато преминаващ бъде съборен, трябва да се върне и да започне прехода от начало. Стигнали безпрепятствено до края на терена, ще се изкачи до мрежата и ще вземе от върха и шайба. С нея ще се върне по обратния път. Племето, което първо събере 7 шайби, ще спечели тотема за неприкосновеност. Останалите ще се видят с мен на племенен съвет. Нага, Гаруда, правилата са ясни. Време е да определите играчите и да започваме. Бързо надолу, бързо! Първа, иде! Спокойно сега! Кой ще първи? Иван!
Правилата са ясни. Време е да определите играчите и да започваме. И така, за Гаруда на чувалите са Бърканичков и Агонцев, за Нага, Емо и Надя. Борите се за неприкосновеност на племето. 3, 2, 1, старт! Хайде, Ваня! Ваня и Ива тръгнаха. Ива е първа. Да, тръгвай. Мен не ме гледа. Трябва да се внимава. Да не пречите. Ива вече е горе! Ива е като стрела. Браво! Ива, пази! От другата страна трябва да се върнете, след това да не пречите на другите. Чакай, Круме, чакай. Изчакай, Круме, Ива е първа. Браво, бе, Емо! Браво, Ива! Круме, тръгвай. Крум вече върху гредата. Браво, Митко тръгва вече. Ива донесе една шайба. Първа шайба за Гаруда. Бързо! Браво! И Крум вече отгоре. Браво, Крум, и ти се справи страхотно. Митко вече отгоре на мрежата. Крум се връща. Втора шайба за Гаруда. Да видим дали Крум ще успее да донесе първа за Нага. Давай! Мите, внимавай, Мите! Давай! Браво, Круме! Крум успя! Браво, Круме! Браво! Митко падна. Майче, резултатът отново е 1-1. 1-1. Браво, тръгва Явор за Нага. Да видим Явор какво ще направи. Деси вече на жълтата греда. Давай, смело! Явор, внимавай! Браво, Яворе! Закрепи се на стотни от секундата. Браво, Яворе! Деси е върху мрежата. Браво, Яворе! На втори удар устоя! Браво, Яворе! Деси се връща с втора шайба. Играта изглежда ще бъде много успорвана. Не ги гледай тях, не гледай тях. Да видим дали Деси ще успее. Гледай само. Дали Деси ще успее да донесе втора точка на Гаруда? Не успя! Финдо тръгва! Нека да видим с Явор какво ще стане. Финдо, чакай! Давай, бързо! Браво, Яворе! И Явор успя! Явор носи втора шайба към Нага. 2-1 за Нага вече резултата. Падна. Финдо, връщай се! Не пречете на другото племе. Ива тръгна. Чакай! 2-1 е резултата. Дамян изключително хитро се пази от Ива вече е на мрежата. Дамяна не я стига чувалите. Изключително готина тактика. Давай, бързо! Не, Дамяна, не могат да я ударат. Спокойно! Браво, Дами! Спокойно, няма да... Ето, че Дамяна намери някаква стратегия. Браво, Дамяна! И Дамяна вече е на мрежата. Ива се връща с втора шайба. Браво, Ива! Ива изобщо не я интересуват нито турби, нито нищо. Браво! Ива носи втора шайба. Давай, бързо! И втората донесена от Ива. Спокойно! Край, Дамяна. Да тръгва следващия. Ето, че Дамянът претърпя на успех. Дамяна, как можа да изпусне шайбата? Втори опит за Митко, да видим какво ще се случи. Точно така. Не. Митко, дръпни се малко, Йори да мине. Не причина Йори. Край, Йори падна. Да тръгва. Ваня тръгва. Нека да видим с Митко какво ще стане. Как можете такова нещо? Това е елементарно, не го правете. Мислете. Ваня е на гредата. Втори опити за Ваня. Не! Ето вече падна. Втори опити за Деси и да видим какво ще стане. Отби успешно удара.
и се качва за трета шайба. Но дали ще успее да върне, ще видиме. Крум бавно, но сигурно напредва. Не, и Крум не голва турбите. Спокойно. Давай, Емо! Спокойно. Токи, не бъди лош, Токи! Айде, минаваш, браво! Спри, давай сега, давай! Добре, Деси вече носи третата шайба за Гаруда. Спокойно, давай, кой се игра? Браво, Деси! 3 на 2. Спокойно, само не се надигай. Точно така, Финдо. На твоето място изчакай. Браво, Крум. Браво, Да. Крум се връща и той с трета шайба. Да видим дали ще успее. 3 на 3. Пак тръгва Явор. Финдо е истински тигър. Спокойно. 3 на 3. Много е леко, да. За двете племена. Ива е на мрежата. Ива, трябва да изчакаш Дамяна. Дамян за никъде не бърза. Спокойно. Сега можеш да спреш. Спокойно. Върви си, далече. Върви си. Спокойно. Точно така, браво ти си. Браво, Дамяна. Ива се връща с четвърта шайба. Не, Ива, турбите не я ловат. Тя вече носи третата своя шайба. Третата на Ива, четвърта за Гаруда. Давай! Спокойно, далече много. Върви си. Спокойно. Дамяна, гледай да ни изпуснеш, ти вече не знам къде си я завряла. Добре. Спокойно. Много е далеч. 4 на 3 е резултата. За Гаруда. Митко изчаква Дамяна. Нека да видим какво ще направи Дамяна. Митко винаги има интересно последен. Добре, четвърта шайба и за Нага. Митко е вече горе. Крум! Има ред. Добре, Митко. Добре. Пета шайба за Гаруда. Да видим дали Крум ще успее да отбележи. Добре, пета шайба и за Нага. Тръгва Ваня. Деси на мрежата, Ваня на градата. Ваня пак! Ваня тотално не успява в тази игра. Браво, Деси мина! Да видим дали ще успее да занесе шайбата. Шеста шайба! Край! И те минаха. Добре! Тук имаше тактика.
залепила плътно за гърба на Йори. Вече и двете са... Горе! Кой ще първи? Ива! На ръба на пребиването. Но Ива беше първа, вижда се ясно. Да видим дали Гаруда ще отбележат седмата точка. Край! Победител е Гаруда! Победител е Гаруда! Ето тема Гаруда! Това беше нещо, което го мога да хода по града. Чувствах се супер и много се радвам, че взехме тази игра. А за имунитет минали път Светло измъкна предната. Сега аз помогнах доста да измъкнем и тази. Това не е нашето спасение. Аз съм го казвал и друг път, че единственото спасение да останем в играта по-дълго е да печелим. Днеска си говорих с Ива и казах, че се нагърби вместо мен и да даде всичко от себе си. И Ови тя го направи, направо ги разби цялото племе. Ако не беше, тя нямаше как да спечелиме. За сега имаме поне 3 дена спокойствие и ще мислиме за по-нататък, за стратегии и така нататък. В рамките на една седмица тук всичко се обърна. Напрежението гръмна на макс. Днес се убедих, че тия хора използват Кромиемо като някакви пионки. И играта си действат Йорданка и Ваня, от което аз съм изключително разочарована на Ваня, защото никога не съм го очаквала. Нали ти е ясно, че по някакъв начин ще бъда навивана, за да си дам гласа за някой, за сметка аз да остана в играта. Естествено. Което нали ти е ясно, че аз за 3 дни повече тук няма да се дам. И утре на мен ми е ясно, че аз си тръгвам. Очаквайте в Survivor. Играч от Нага ще се спаси от изгонване. Всички останали са потенциални мишени. На племенния съвет новобранците ще разкрият най-интимните си истории. Болката е жестока. Не знам какво да кажа.